търговски процеси, като ние винаги казваме, че това, което е най-важното за успеха на една компания, е маркетинг и търговия да си говорят заедно. Много често, особено в B2B сегмента, в B2B индустриите, маркетинга върши едно, което, за което търговията не знае, и съответно търговците много често се оплакват, че, разбира се, маркетинга не ги съпортва, не им помага толкова добре, за да могат те да привличат по-сериозни клиенти. Limacon е маркетинг, външен маркетинг отдел, който работи по целия спектър на маркетинг микса и съответно помага в някой друг пусна да. Някой без диск, някой пусна, без диск, пусна Орлин. Да, сега чувате ли ме добре? Да, сега се чува. Да, наистина, ако могат зрителите, слушателите, наистина без да, така, да искат да натиснат някое копче, надявам се, че няма да се случва често. За нас, както казах, е много важно маркетинг и търговия да си говорят и те да са синхронизирани в това какво правят, защото всъщност нито маркетинга започва, търговеца свършва един процес, нито обратното. Те трябва да вървят рамо до рамо, ръка за ръка. Какво представлява един маркетинг процес днес и изобщо как ние структурираме стратегически и за нашите клиенти процесите? Виждате, това е една така рамка на то, така наречения привличаш маркетинг, inbound маркетинг, който се опитва да конвертира, да затвори колкото се може повече клиенти. Вие знаете, че когато говорим за дигитализация на маркетинг и продажби, основният канал, през който един бранд, една компания се презентира, това е неговия уебсайт. После и колегите Еленко и след това другите колеги ще говорят 100% за съдържание, за реклама, нещо, което реално привлича посетители на сайта, но аз искам да ви покажа този няколко схеми, които са изключително важни, когато говорим за автоматизация и дигитализация на подобни процеси. Разбира се, тук говорим за хора, които не са запознати с вашия бранд, до хора, които един ден се превръщат в евангелисти, т.е. хора, които промотират вашия бизнес, и това са и най-ценните спечелени клиенти, които вие може да имате. Мечтата за всеки един бизнес е да има повече такива така наречени промоутери. Защо е важно да използвате автоматизация на маркетинг процеси? Защото един огромен процент от хората, които се докосват до вашия бранд, било то дигитално, през онлайн канали, не са така наречените sales ready хора. Тоест, те не са в крайната фаза на своето пътешествие, в което те са готови вече да направят покупка от вас или съответно да се свържат с вас по телефона, ако предлагате услуги. И всеки един добър маркетолог ще ви каже, че съдържанието и стратегиите, които вие трябва да разработвате, трябва да бъдат така направени, че да могат да хващат хора, посетители на вашия уебсайт, още в самото начало на тяхното пътешествие, когато те просто разглеждат и се интересуват от определено съдържание. Има така наречените lead generation инструменти, т.е. това са инструменти, с които ние улавяме хора, които влизат на нашия уебсайт, но не са готови да се свържат. И съответно екрана споделен, може би някой нещо коментираше за екрана. Не знам, надявам се, че виждате екрана, нали? Се вижда. Не се вижда екрана. Може да го видите отстрани в чата, просто да не би да сте пиннали случайно на някой друг камерата или екран и затова да не се вижда. Момент. Нищо не съм пиннал, като съм пиннал. Секундичка да видя. Добре. То не ти точно, а хората, които не го виждат по-скоро. Аха. Не знам сега какво се вижда. Вече се вижда презентацията. Добре. Сега виждате ли какво местя? Окей, да. Топ. Добре. Говорих за процеса по начина, по който привличаме клиенти днес в дигитална среда. Ние не създаваме единствено и само сайтове, в които да обясняваме, нали,
какво може да направи даден продукт или услуга. Ние се опитваме да привлечем клиенти в клиентската пътека още преди те да са взели решение да купуват от нас. Съответно, това са пътищата, през които минава един потенциален непознат за нашия бизнес посетител до момента, в който ние го конвертираме в клиент, съответно в промоутър. А както казах, след това и колегите ще говорят 100% повече за съдържанието, което помага в такъв тип моменти. Отдолу това, което виждате, са отделните инструменти от дигиталния процес, които могат да ви помогнат да преместите един посетител на вашия сайт от така наречения непознат човек, който просто е влезъл, до такъв, който да купи. Разбира се, за определените бизнеси е съвсем различно, нали, като време, за което се изпълнява това нещо. Защо го говоря това? Защото много често, когато говорим за привличане на клиенти, ние се фокусираме в тези, които са готови да купят, този, които са в крайната фаза на покупка, тези, които вече са решили, че да кажем, примерно, нашата услуга, ние сме HR компания, да кажем и наемаме хора, нали, аз вече искам хората, които са влезли на сайта и искат нашите услуги, те да бъдат, нали, да им бъде ясно какво се случва. Напротив, когато в началото на един процес по търсене на правилно решение, ние всъщност се информираме за много различни варианти как да решим проблема, да кажем с това, че нямаме достатъчно квалифицирана работна ръка. Така че добрият маркетолог адресира с съдържание и инструменти хората още в началната фаза, когато те просто разглеждат определен сайт, за да намерят някакво решение. Днес доста по-сложно изглежда така наречения маркетинг и sales alignment в света на дигиталните процеси. Отляво вие може да видите пътеката на клиента, т.е. всеки един от нас, когато започне да търси някакво решение, той минава през тези три фази. Awareness stage, т.е. фазата, в която той осъзнава, че има определен проблем, фазата на consideration, когато той обмисля по какъв начин да реши проблема си, и фазата на decision, в който той вече е взел решение как да го реши. Ако мога да го илюстрирам със същия пример с HR компанията, в началото аз съм в awareness фазата, когато съм осъзнал, че имам проблем с работната ръка. В consideration аз обмислям варианти, дали ще увелича заплатата, дали ще пусна реклама, дали ще наема фирма, нали, много решения има как аз да си реша този проблем. И накрая, когато съм вече в фазата на решение, аз съм взел, избрал съм от всичките тези възможности решението да наема HR компания, която да ми помогне да си наема правилните хора. Но ние като маркетолози трябва да можем да избистрим процеса по дигитално привличане на тези хора още в началната фаза. Съответно в средата, и да, някой пита дали ще получите презентацията, ще получите, защото наистина за краткото време не можем да минем през всичко това съдържание. Съответно в средата е начинът, по който ние можем да автоматизираме целия SEO процес, а отясно са всичките тези инструменти, които ние маркетолозите използваме, за да привличаме клиенти. Създаване на блог съдържание, дистрибуция на съдържание през социалните мрежи, ключови думи, лендинг страници, call to action, много-много неща и разбира се, както виждате, в последната фаза на конвертиране, когато ние трябва да вече да, как да кажа, да успеем да скалираме, да разширим нашия бизнес, на нас ни трябва автоматизация. HubSpot, който ние представляваме като решение за един от най-добрите инструменти за маркетинг и селс автоматизация в света, вече не говори за така наречената фуния, а говори за така наречения flywheel или колело, в което маркетинга, продажбите и услугите се въртат около централното звено, което всъщност е CRM-а или така наречения Customer Relations Management. Моята теза и това, което искам днес да ви кажа, е, че за да може да дигитализирате успешно маркетинг и продажби, вие трябва да имате CRM система, в която този процес да се случва и да се стримлайнва, т.е. да се дистрибутира по правилен начин и да има определени критерии за изпълнение на тези процеси. Какви са видовете дигитални решения? Аз искам да ви кажа, че когато избирате правилните решения за вашия бизнес, вие трябва да знаете, че те много често се разделят на два вида. Buyer-centric и company-centric. Какво имам предвид? ERP системите, системите за счетоводяване, системите за вътрешни бизнес процеси, това са по-скоро решения, които, да кажем, ви помагат вътрешно да организирате процесите в компанията си. И дам пример, да кажем, някакъв CRM като Bitrix, който има много повече решения, свързани с това, вие вътрешно да изградите правилните процеси дигитално,
така че много по-лесно да се случва комуникацията между отделните екипи и съответно, разбира се, счетоводство, финансови измерения и инструменти, докато buyer-centric софтуерите са тези, които ви помагат да привличате повече клиенти и съответно да ги задържате, да ги нърчървате, както ние казваме, да ги възпитавате, да ги ухажвате до момента, в който те станат ваши клиенти. А както показах преди малко в този слайд, ние за да можем да възпитаваме тези клиенти, в началото ние трябва да имаме такъв софтуер, с който когато почнат, дай Боже, от маркетинг да влизат много повече хора в нашия уебсайт, тогава съответно този процес да може да се автоматизира, защото ръчно ние няма как да обработваме всичките тези влизания, запитвания, интереси, проявени към нашия бранд. За мен лично автоматизацията е подходяща за основно за 4 типа бизнеси. Това са онлайн магазини, това са компании, които предлагат така наречените SaaS продукти или софтуера за сервис продукти, където много лесно ти можеш да скалираш като компания. Съответно, компании в сферата на услугите, дали ще са HR или някои други компании, които могат да предлагат и дистанционно услуги, там също е голям потенциал за автоматизация. И в B2B търговията дори ние имаме в момента и клиенти, които чрез автоматизация успяват да увеличат оборота си към вече съществуващи други техни партньори и клиенти през определени решения. Няколко видове автоматизация просто съм ви показал тук, които ние използваме. Един от видовете е така наречения Lead Management Email Nurturing автоматизация. Тук говорим за наистина за така наречените потенциални клиенти, които ние се опитваме от момента на влизане в нашия сайт, ние да ги прекараме през тази пътека, за която ви показах, през автоматизация с определен начин и съдържание, за да могат те да станат рано или късно наши клиенти. Advertising автоматизация, която е свързана с управлението на рекламите. Тук се получава автоматично синхронизиране на контактите от CRM-а с различни рекламни аудитории. Много добре се управляват реклами през HubSpot специално, но и през други системи и ти успяваш да видиш много директно return on investment, като стримлайнеш целият път на клиента от момента, който той е кликнал на твоя реклама до момента, в който той е направил съответната покупка. Имаме прайсинг автоматизации, това е много силно за e-commerce, когато трябва много бързо да се променят цени на базата на поведение на клиента в твоя сайт, ако той много често не е купувал, но е кликал, много по-лесно могат да бъдат променени системи в онлайн магазини цени автоматично. Имаме operations автоматизация, която е свързана точно с разпределянето на задачите между маркетинг и продажби, което е супер важно нещо. Sales sequence автоматизация, за която ще си говорим, LinkedIn автоматизация и така нататък, доста интересни възможности за автоматизиране. Какво представлява HubSpot? Аз съвсем набързо ви показвам един workflow, който работим, нали, примерно да кажем, с наш клиент. Той представлява нещо подобно. Това е една lead nurturing кампания, която ние сме създали на базата на определени действия, които изпълнява от посетителя на нашия уебсайт. От момента, в който той е свалил, се е записал за определено събитие или е свалил определено съдържание от нашия уебсайт, ние започваме да хипотезираме и предвиждаме неговото поведение и при определени условия ние го прекарваме през определена пътека, за да може той накрая да реши, че иска да си букне среща, да кажем, с нашия клиент, или съответно да дигне телефона или да си купи от него. Тези workflows, това е един доста семпъл вариант в момента, който ви показвам, но същевременно могат да се правят чутовни неща с подобен тип автоматизация. Разбира се, когато говорим за бизнес, който има възможността да скалира много бързо, защото такъв тип решения са възможни единствено и само за компании, които могат лесно да предлагат повече продукти. Нали, не става на въпрос тук за производство или съответно за компании, за които sales cycle е доста по-дълъг като затваряне на сделка. От тук искам да ви покажа нещата в LinkedIn. Знам, че времето напредва, но просто наистина съдържанието е огромно. Какво правим ние в LinkedIn? В LinkedIn обучаваме и развиваме канали, през които нашите клиенти успяват да достигнат до потенциални други клиенти или съответно партньори в чужбина. Секторите, с които работим, са IT сектора, технологични компании и не само, имаме експорт-ориентирани компании, които търсят свои партньори за продуктите си и също
суровини за техните продукти. Как става това? Първото нещо, което се случва при нас, е ние разработваме така наречената buyer persona, не само в маркетинга, но и в селза, и тя трябва да е еднаква, където ние определяме какви са целите на този човек, разбира се, каква му е позицията, след това чисто някаква демография, нали, на колко години е, мъж ли е, жена ли е, така нататък, след това какви са му целите, откъде се информира за това, което ние им даваме като решение и неговите предизвикателства. И цялото това нещо заляга в едни така наречени sales sequence, които ние разработваме на базата на страховете и съответно нуждите на нашия клиент. Тук виждате един реален sales sequence, който сме разработили в посока на сегашната ситуация с COVID-19 и сме имплементирали определени страхове и предизвикателства за конкретната buyer persona. Какво се случва след това? Това, което ние правим, е влизаме в LinkedIn, разбира се, бързи съвети за LinkedIn. Идентифицирайте във вашата компания хората, които искат да продават или да търсят клиенти през LinkedIn и направете, разработете истински професионални профили на тези хора, защото докато Facebook е мрежата на страниците на един бранд, LinkedIn е мрежата на личните профили, професионалните профили. Тук един потенциален клиент се идентифицира с личния профил, ако той изглежда добре, ако всичко, което вижда, му харесва и изглежда легитимно, това означава, че този човек, който се опитва да се свържи с него, наистина е сериозен. Разбира се, ние използваме LinkedIn Sales Navigator, който е вече платената версия на LinkedIn и през него търсим, разработваме аудитории, както в Facebook рекламата, в Google рекламата, разработваме по същия начин аудитории. В този случай аз просто ви показвам, нашия клиент намира в Даха региона, т.е. немско говорящите страни, понеже той разработва решения за e-health, т.е. за електронни апликации за здравеопазването. Ние сме потърсили с keyword здравеопазване в индустрия здравеопазване и съответно сме намерили около 2000 човека, които ние можем да идентифицираме като потенциални наши клиенти. Ние можем да кажем, че искаме да виждаме и да търсим, разбира се, само хора от decision maker level ниво, т.е. само такива, които могат да вземат, са в състояние да вземат решения. И съответно от тези, нали, много хора, които имаше, в един момент се появяват 579. От тук идва момента на автоматизацията, защото вие сами разбирате, че ако някой лично трябва да започне да кани 579 човека, нали, той трябва да си вземе отпуск, разбира се, да отиде някъде на море, да се почине и цял ден да цъка, нали, в LinkedIn, което е абсурдно. Вече, слава Богу, има софтуерни решения, които автоматизират този процес. Аз ви показвам едно от тях, казва се Lead Connect, което ви дава възможността да автоматизирате процеса по поканване на тези хора. Това, което ние правим, е използваме URL-а на Search, в който ние сме си дефинирали аудиторията, след което идваме тук, добавяме този Search в sequence-а, след което казваме, искаме, нали, тези хора да ги поканим и избираме да изпратим това съобщение към тях, което е първото, което е само едни 300 знака. И разбира се, можем да използваме персонализация, която е, нали, първо име, второ име и така нататък. След като съм си запазил това съобщение, аз мога да кажа веднага след това, ако този човек ми приеме, ако този човек ми приеме поканата, аз мога да му изпратя follow-up съобщение, което да се случи примерно един ден след като ми е приел това съобщение. Имаме възможност за връзване с HubSpot, с CRM интеграция, така че ако този човек ти приеме приятелството, той веднага след това да влезе в твоя CRM с цялата информация, за която вие сте си писали. И когато стартираш този секвенс, ти го стартираш спрямо тези 579 човека. И софтуер автоматично, поетапно започва да ги кани и ти единствено и само влизаш в един репортинг инструмент, в който виждаш реално кои са тези хора, които са ти приели, какво са ти писали и успяваш по този начин да се фокусираш само единствено в тези, които ти проявяват реален интерес. По този начин успяхме да докараме ключови партньорства на хора от чужбина, наши клиенти. Последният ми съвет към вас е: никога не като търговци, не се страхувайте от това да бъдете на едно ниво с хора, които са, да кажем, шефове, управители на компании с 50 000 души. LinkedIn, ако правилно подходите, ако не сте нахални, ако съобщението ви е много добро, хора на такова ниво ви отговарят на съобщенията. Ние имахме такъв случай, в който вице-президента на една от най-големите HR компании в света, Randstad, ми отговори на съобщение. Аз успях да организирам среща в Мюнхен с наш клиент,
след като си поговорихме преди това дори и по телефона. Така че, нали, тук истината е, че няма вече невъзможни неща, стига да приемете правилния подход, професионалния подход. По този начин ви успявате да достигнете до потенциални клиенти и до потенциални партньори във вашия сегмент. Има възможности уникални за търсене на всякакъв тип профили, хора, индустрии, по много начини. И съответно, последно, което искам да ви покажа, е така наречения Social Selling Index. Social Selling е крем, дюле крем на дигиталните продажби в момента в LinkedIn. Това е една необятна тема, в която се включват вече не само директните пуш съобщения, в които ни каните някой да ви стане приятел, а вие започвате да го ухажвате, да го следите, настройвате си специални нотификации, за да излиза информация за него, ако той нещо публикува, неговата компания. Много са възможностите, през които вие успешно да продавате през LinkedIn и като българска компания да достигнете до други партньори, така че наистина отворете си кръгозора в тази посока и действайте. Ние сме на разположение, ако има нещо с какво да ви помагаме в тази посока. Благодаря много за вниманието. Успях горе-долу мисля да влезе в тия 15 минути. Ние много благодарим. Считаме, че информацията и представените инструменти са полезни за облегчаване на работните процеси и реализиране на успешни маркетингови кампании. Към момента нямаме въпроси в чата, така че директно можем да преминем към следващата тема. Дигитални стратегии, активи и съдържание с лектор Ленко Йорданов от Експлора. Заповядайте. Здравейте от мен. Надявам се, вече се виждам, тъй като съм подготвил една презентация. Направо ще ви я покажа нея. Така. Супер, предполагам, вече всичко се вижда и би трябвало да се презентира нормално. Тъй като когато обсъждахме какво и как да ви представим днес, стигнахме до извода, който е очевиден, естествено, че 15 минути са супер малко време, така че да може да ви покажем нещо в пълната му същност. Решихме това, което да направим и аз днес да ви представя, са по-скоро да ви насочвам към активи, които след вебинарът, ако смятате, че нещата, които ще ви кажа, ще ви донесат стойност, да можете да си ги прегледате след това. За хората, които не ме познават, което предполагам и са малко хора от аудиторията, аз се казвам Ленко и съм менеджер в дигитална агенция Explora, като към момента управлявам два екипа в агенцията от общо 14 човека. Един от екипите, които управлявам, са хората, които се занимават с съдържание, създаване на съдържание в социалните мрежи, и управлявам екипът, който се занимава с управление на реклама в различните социални мрежи, като за момента смея да твърда, че управляваме реклама и сме пускали реклама в общо взето всички големи социални мрежи и в България, и не само, като към момента дори в този момент конкретно подписваме договори с TikTok, така че да сме, смея да твърда, една от първите със сигурност агенции в България, които имат подписан договор с TikTok и могат да рекламират в платформата, като за жалост България като страна, в която може да се рекламира, те това, което ни казаха като вече им влиза в по-скоро към края на годината, но това не означава, че не може да се пуска реклама и в други държави, тъй като вече не малко бизнеси в България наблягат и на други пазари, освен българският. За мен самият, какво мога да ви кажа, към момента съм преподавател, може би от около 5 години в 3 университета в България, плюс водя лекции като гост лектори в някои други университети. Също така имам доста богат опит и като цяло цялата ми експертиза се върти около социалните мрежи, изграждане на стратегии, които включват социални мрежи и дигитален маркетинг като цяло. И от една година с Георги Малчев, който е управляващ съдружник в агенцията, също така създадахме и нещото, за което ще акцентира малко повече в днешната ми презентация, то е Explora Academy,
което е нашата дигитална онлайн платформа за маркетинг курсове, където освен платените ни курсове, за които ще ви разкажа малко, ще намерите и супер много и супер полезно съдържание, което е напълно безплатно. И тъй като предполагам, че доста от вас имат различни предизвикателства към момента, свързани с само ако може да си пуснете отново микрофона. Хоп, чуваме се вече пак? Да, вече се чуваме. Добре, а колко назад да върна, за да... Ами съвсем малко, може би последното изречение. Добре, първото нещо, което съм ви подготвил, и то е, ако не следвате нашата Facebook страница, това е мястото, значи, че може малко реклама, но наистина това е място, където публикуваме абсолютно всичкото съдържание, което създаваме като екип, тъй като ние сме доста голям екип в агенцията, след малко ще ви разкажа и за него. Сигурен съм, че нещата, да речем, които Георги Малчев води в различни формати, като да речем този конкретно вебинар на Nine Academy, ще ви бъдат доста полезни, тъй като по-голяма част от тематиката там точно е свързана точно с ситуацията в момента и как вие да сте успешни в дигиталния маркетинг точно в този момент. Също така съм ви подготвил доста статии, които смятам, че биха ви били доста интересни и доста полезни в това да разберете как по-добре да се ориентирате в текущата ситуация. Тази статия е доста полезна, тъй като в нея има доста чеклисти, доста съдържание, как в кризисна ситуация вие да можете да използвате съдържанието, което правите и да го правите това нещо успешно, също как да си управлявате рекламата малко по-ефективно, нещо, което ще засегна малко по-подробно след малко. Следващата статия, която аз и Жоро доста препоръчваме на хората да прочитат и да осмислят нещата, които се казват в нея. Тя е свързана с четирите фази, които учат поведението на потребителите в момента, като ограничаване на нещата, които правят, след това това възстановяване, което виждате към момента, че се случва, и преминаването към нормализация на текущото положение, нещо, което виждам, че доста бизнеси залагат към момента, че ще се случи, тъй като то е по-скоро прогнозно към момента, е, че голяма част от потребителите, които към момента задържат конкретни покупки или взимане на решения, тъй като не са сигурни за своите финанси в бъдещето, тъй като вече много време са се ограничавали, стигат до един момент, в който оверкомпенсират своите покупки и започват да пазаруват и да купуват повече, отколкото дори са планирали към предишния момент. И можете да видите в статията още взето какво може да очаквате да бъдете поведението на потребителите. И предпоследното нещо, което съм ви подготвил, това е една статия, която много ви съветвам да прочетете. Тя е наш прочит на друг анализ от WordStream, който показва в супер много голям детайл анализ на Google рекламите и резултатите от 21 индустрии. Предполагам, че голяма част от хората, които гледат към момента вебинара, ще намерят себе си в някои от тези индустрии. Можете да видите как за всяка една от индустриите, какво те правят и как се адаптират към текущата ситуация. Едно от нещата, които се надявам да е полезно на поне част от аудиторията, това е една статия, която аз направих. Тя е по-скоро видеоръководство, като тя беше инспирирана от случващото се в началото на пандемията, 13 март, когато обявиха извънредното положение, тъй като имам доста допир до преподаватели и хора от образованието. Видях, че голяма част от тях, не всички естествено, но голяма част от тях, особено които обучават ученици в училища, не са се сблъсквали с онлайн платформи, беше много труден този преход за това как да си водят обученията, още не им беше осигурена платформа като Zoom и така нататък. Затова е един много подробен урок, свързан с това вие как да записвате видеоуроци, как да водите вебинари като този в момента. Смятам, че е доста полезно съдържание, тъй като
Буквално само с няколко споделяния в социалните мрежи, за първия ден успя да натрупа около 2000 гледания до края, като говорим за видео, което е около може би половин час, което обяснява в супер подробни стъпки, предем как да използвате Facebook Live за водене на уроци или как работи YouTube Live, така че да можете да си водите класовете там. И ако имате нужда от подобно нещо, това е урок, който смятам, че ще ви е много полезен. И последното нещо, което съм ви подготвил преди да продължим с същинската част на лекцията, това е една безплатна чек-листа, която аз съставих и смятам, че ще ви е доста полезна, ако нямате достатъчно голям опит в управлението на Facebook реклами, като тук ще намерите доста подробна статия, както и инфографика и чек-листа в таблична форма за това как правилно вие да си структурирате една Facebook реклама. А пък ако не знаете как да структурирате една Facebook реклама, след малко ще ви покажа в лекциите, които са свързани с Explore Academy. И тъй като ще засегна доста темата с Explore Academy, искам преди това да ви покажа ние как се позиционираме като дигитална агенция, така че да разберете защо смятам, че ние имаме нужните знания и самочувствие, така че спокойно да може да ви преподаваме на вас нещата, които ние към момента сме направили в Explore Academy. Можете да видите, това са част от текущите ни клиенти, с които работиме в момента. Тук говорим за клиенти, наистина, с които работим в момента, а не клиенти, с които сме работили в някакъв по-минал период, като на база имената, които можете да видите и брандовете, можете да прецените горе-долу какъв ни е таргета от гледна точка на клиенти, с които работиме в Explore като агенция. Общо взето таргета ни винаги е да работиме с един от лидерите в конкретна индустрия, като също така имаме много стриктна политика да не работиме с конкурентни брандове или да речем, ако има брандове, които имат допирни точки, винаги да се допитваме с бранда, с който работиме и той да ни даде позволение да работиме с някой друг бранд. От гледна точка на брой клиенти, към момента имаме 80 текущи клиенти, като това, с което мога да похваля по-скоро екипата, не толкова да речем мен или някой друг, е, че много добре успяваме да се справим с текущата ситуация. И по-скоро мога да кажа, че дори не мога да се сета с някой клиент от началото на пандемията до момента да сме приключили работа, и по-скоро виждам, че сме със сигурност вече имаме поне няколко нови клиенти, с които работиме от март месец. До сега вече имаме активни близо 90 клиента, спечелили сме 16 пича за дигитална агенция, като към момента екипът на агенциите е от 36 човека. Google Premier Partner сме, имаме си почти репрезентър в Facebook, което е нещо, с което не много агенции в България могат да се похвалят. И както казах, вече сме една от малкото агенции в България, които имат подписан договори с TikTok за реклама там. Както водим разговори с Pinterest, пускаме реклама в Twitter, LinkedIn естествено, тъй като в България LinkedIn със сигурност не е малка социална мрежа. Водим лекции на доста места, активен член сме на ЯП и така нататък, няма да ви занимавам с това нещо. За миналата година сме управлявали рекламен бюджет от над 3 милиона лева, като в социалните мрежи сме управлявали рекламен бюджет за България от може би около малко над 1 милион лева, което ни е растеж около някъде 30% за предходната година. Тази година никой не знае какво и как ще се случи, тъй като просто има малко форс-мажорни обстоятелства, но пък фактът, че виждаме, че поне в нашите рекламни акаунти цената за реклама към момента в социалните мрежи все още е по-ниска от нивата, които са преди 13 март и особено февруари месец, смея да твърда, че предвид ограничените бюджети на по-голяма част от брандовете, социалните мрежи ще бъдат един от трендовете, в които не малко бизнеси ще инвестират, тъй като и рекламата в социалните мрежи и онлайн средата със сигурност работи и наистина носи стойност. Виждаме го това, сигурен съм, че колегите, които ще говорят след мен, могат да ви го потвърдят, че това наистина е така. Добре. Едно от нещата, с които също така споделям, че сме партньори с доста медии и активно участваме, да речем, като активен партньор на Forbes или
други платформи, с които ни канат да им помагаме и с тяхни събития и подобни неща. Конкретно за Explore Academy, нещото, за което искам да ви поговоря малко по-подробно. Това, което мога да ви кажа, че създадахме Explore Academy от около, може би, преди една година, с идеята да може да предоставим на потребителите платформа, която е създадена за хора, които не знаят много добре, не могат още много добре да се ориентират в диджитал и искат уроци, които да са обяснени наистина на прости човешки език, така че когато хванат нещо, да могат след това наистина те самите да го правят, като самите уроци са насочени освен към хора, които се занимават с дигитален маркетинг, също много силно са насочени към малки бизнеси или от бизнеси с малък маркетинг екип, където сами вътре искат да си управляват маркетинг процесите, тъй като нямат бюджетите или желанието да аутсорсват тази работа към някоя дигитална агенция, като самата платформа е супер интуитивна. Много ви съветвам да влезнете да я пробвате. Има доста безплатни уроци към момента. Ще ви разкажа малко и за тях, като всеки урок е отделен в отделно видео, така че дори да нямате време през деня, да можете да влезнете да изгледате едно-две видеа и на следващия ден, когато имате време да продължите и да не е нужно да се ангажирате толкова много от гледна точка на време. Също така е едно от нещата, тъй като доста хора от агенцията преподават и валидираме, че е хубаво хората да имат малки чекпоинтчета, така че сами за себе си те да валидират, че попиват наученото и нещата, през които преминават, е да имат тестове, които точно ти дават насока дали си гледал видеото или си се отвял и си правил нещо друго през това време, като всеки един от курсовете, които към момента са налични, имат 6 месеца пълен достъп до цялото съдържание в тях. Към момента имаме 3 налични курса. Първият ни курс е за Facebook реклама, той е първият, който сме създали. Сега в събота и неделя стартираме Instagram курсът, който първо го бяхме направили като присъствен курс с идеята да го качим след това като онлайн курс, просто поради нещата, които се случиха след 13 март, изцяло го направихме в онлайн формат. Той е доста подробен от гледна точка на това, ако вие към момента стартирате с своето Instagram присъствие, какво е абсолютно всичко, буквално всичко, което трябва да знаете, така че да сте успешни в платформата, как работи алгоритъмът, какво трябва да знаете за работата с инфлуенсъри, супер много съвети за това как да работите с тях, как да правите успешно съдържание и всички други неща, които можете да намерите и в самата платформа. И също така подготвяме и съвсем скоро ще стартира и изцяло подробен и курс, който е свързан с Google реклама, като към момента предвиждаме и курсове, които са насочени по-скоро като към маркетинга, не толкова от гледна точка на перформанс и реклама или конкретни социални мрежи, които отложихме малко във времето, говорим за август-септември, тъй като просто виждаме на къде се ориентира индустрията към момента и кое би било подходящо, интересно за хората и полезно най-вече към момента. Ако курсовете са ви интересни, искате да ги видите в платформата, вече има качени безплатни демота на уроците, така че да можете да преминете през тях. Те са напълно безплатни и има и доста цели лекции, през които можете да минете. Едно от важните неща, които забравих да ви спомена, тъй като ви обещах супер много безплатни неща, е, че Instagram курсът и Google курсът, голяма част от първия ден, може би около 60% от съдържанието в него ще бъде предоставено напълно безплатно, тъй че ако ви е интересно, можете да влезнете в платформата, да разберете каква ще е програмата през това време и да се запишете. Абсолютно всички лекции за Instagram курсът и за Google курсът през първия ден до 2-2,5, според зависи каква е дължината на различните видеа, ще бъдат абсолютно безплатни и ще имате достъп до тях, до цялото пълно съдържание, което ние сме подготвили. Мога да твърдя, че целият екип е дал супер много желание това да ви даде стойност, тъй че наистина ви съветвам тази част да изгледате. И последното нещо, тъй като предполагам ние време да приключвам, е частта, която ни е свързана с
консултация. Едно от нещата, които видяхме, че много компании желаят, особено в този момент, в който не винаги са сигурни какво да правят в ситуация като тази. В повечето случаи просто им трябва някаква консултация, някой да им даде насока за това как да се ориентират правилно в текущият момент. И когато говорим за малка компания, да речем част от консултациите, които сме правили към момента по тази линия на Explora Academy, тъй като видяхте, че клиентите ни в Explora са малко по-различни. Част от компаниите, които до момент сме консултирали, да речем, консултирахме една малка компания, която се занимава с штамповане на тениски, тъй като това е нещо, което изцяло към онзи момент. Да. Да, мисля, че вече така просрочихме времето. Мисля, че всеки от участниците вече успя да си вземе това, което е за него необходимо. Представихте доста така някои и безплатни възможности, така че всеки, който желае, може да се възползва и да ги прегледа. Несъмнено и стратегиите са. Една минутка да покрия, буквално една минутка ще се постарая да събера всичко, тъй като имам още безплатни неща, които са, смятам, доста ценни. Имаме супер много вебинари в платформата, които наистина ви съветвам да гледате. Голяма част от тях не са само аз, както говоря, ами по-скоро сме се постарали да включиме хора от екипа, които да ви дадат максимална стойност. Имаме, да речем, последните два вебинара, които наистина много ви насърчавам да изгледате, тъй като те са свързани точно с текущата ситуация, какво ние виждаме, че работи добре при клиентите, които ние управляваме, с конкретни примери и конкретни стъпки, какво вие да правите към момента. Не искам да влизам в подробности, тъй като нямам време и тук говорим за вебинари от час, час и половина, в които наистина влизаме в детайл. Сложил съм ви линк към тях. И също така, последното нещо, с което искам да завърша, ако нещата, които съм ви казал, са ви интересни, ако влезнете и разгледате Explora Academy и смятате, че курсовете са за вас, съм ви подготвил ваучер, който от формата на 20% отстъпка за курсовете към момента, като ваучерът важи до края на този месец. А пък, тъй като виждаме, че вече доста фирми имат желание и се възползваха от това да купят всички курсове като бъндъл, то можете да ми пишете на ето този имейл адрес, така че да ви дам код, с който можете да си купите всичките курсове само за 30 лева, което за мен е една страхотна цена, която много трудно ще намерите някъде другаде, особено спрямо стоеността, която тези курсове ще ви дадат. Презентацията ще имате налична и благодаря ви и наистина се надявам нещата, които ще видите в ресурсите, да ви донесат стойност и да съм ви накарал вие да ги разгледате, тъй като наистина смятам, че ще ви бъдат полезни. И ние благодарим за презентацията. Надяваме се това, което представихте, да е било интересно за нашите слушатели. Продължаваме с следващата тема с фирма CloudCard. Премини през трудностите, премини онлайн или платформа за електронна търговия. Заповядайте. Здравейте. Радвам се да ви видя. Дали се чуваме? Да, чуваме се. Здравейте. Прекрасно. Надявам се да успяваме и да се виждаме днеска. Аз се казвам Евгений Йорданов, за тези от вас, които не ме познават. Първо да благодаря за възможността днеска да присъстваме на този вебинар, да благодаря на представянето на колегите. За мен е чест днеска да се видиме, както се казва, с вас, да поговорим на всичките тия теми, хората, които бяха преди мен и тези, които ще са след мен, фактически са специалисти, на които аз изключително много държа и съм много доволен и щастлив от това, че имаме възможност пак да кажа днеска да се чуем и да се видим с вас и да поговорим на тези теми за това как да си помагаме, особено сега в моменти на криза, как се случват нещата. Ще разкажа малко повече за това какво е CloudCard, какво правим и ние, как помагаме, какво се опитваме да направим, както се казва. Но преди това да споделя малко за себе си, като ще се постарая в случая да не така навлизам прекалено много в детайли. Специалист съм по дигитален маркетинг и реклама, програмист по образование, преподавател в няколко български университета и академии, както и колегите преди мен, както казаха. В дигиталната сфера съм от доста време, може би последните 15 години.
и в чужбина, в чужестранни компании, в най-големите в света, в Fortune 500. Работил съм за Bayer, за Hilton, за Nestle, за Yves Saint Laurent и много различни други компании, които са ми били клиенти през годините. Преди няколко години с моите партньори създадахме софтуерът за електронна търговия, наречен CloudCard, който софтуер в случая, надявам се да може да виждате мой екран в случая, CloudCard представлява съвсем накратко на началната си страница, ние сме го написали, че това е онлайн софтуер за онлайн магазини с маркетинг инструменти за повече продажби. Това е накратко какво представлява самия CloudCard сам по себе си. Само ако може да кажа, че презентацията се вижда на обратно огледално. Така ли? Само секунда, да. Обаче да ви погледна защо така се получава. Грешката може би е при мен. Я сега само да пробваме. Сега как я виждате? Сега вече е добре, да. Супер, благодаря. Съжалявам, извинявам се за което. Та, както казах, онлайн магазин с маркетинг инструменти за повече продажби. Това е нещото, което ние по принцип правим, разработваме, тип софтуер, с който помагаме и даваме възможност на различни бизнеси, отново пак да кажа, да създадат свой онлайн присъствие. Истината е, че в момента, в времената на тази криза, в която се намираме, много хора реално се усетиха и осмислиха това, че време е да се дигитализираме. Това, което разказаха и моите колеги допреди малко, както се казва. Истината е, че се намираме в 21 век. В България има регистрирани по търговски регистър над 250 000 фирми, забележете, които 250 000 фирми по различни видове проучвания между, ще ви излъжа, мисля, че беше между 5 и 8% от тях едва имат някакъв вид дигитално присъствие. Разбирайте, някакъв вид уебсайт или социална мрежа, някакъв профил в социална мрежа и така нататък. Съответно, това означава, че останалите 92% изобщо не се намират в 21 век. Тези хора са някъде другаде. Въобще не разсъждават в посока на това, че всички в момента имаме такива подобни устройства с нас. Телефона си показвам, въпреки че показах гърба. Но мисълта ми беше следната, че с всичките тия устройства в нашите джобове е много бързо и лесно да се тапне 2-3 пъти по екрана и да се намери нещо в Google или в някаква социална мрежа, да кажем в Facebook, например, и така нататък, и така нататък. И т.е. ние съответно фактически живееме в днешно време в 21 век в така наречения дигитален живот. Всички по-млади поколения живеят все повече и все повече в техните устройства, в техните компютри, в техните смартфони и така нататък. И съответно, несъществуването на нашия бизнес в интернет е сериозен проблем. И трябва ние този проблем да го решим. В това отношение, това, което мога да кажа, че ние от CloudCard съответно се постарахме да направим така, че да направим специализирана кампания именно за бизнеси, които не са все още дигитализирани или ако са дигитализирани, не са дигитализирани на правилното място. Истината е, че гръбнака на всяка една економика, ако трябва да се върнем пак така да се гледаме нас си, дето се казва, гръбнака на всяка една економика е малкият и среден бизнес. Истината е, че в момента по време на COVID-19 това, което се случи, е, че много бизнеси физически затвориха врати и всъщност престанаха да съществуват за някакъв период от време. В момента лека по лека се разхлабват мерките, но не е ясно дали това нещо няма да се върне на есен и така нататък. Съответно, ние и всички тези малки и средни бизнеси, за които говорим, са гръбнака на всяка една икономика, те сами по себе си са, повечето от тях се занимават с търговия. И съответно, когато затворят тези физически магазини, които основно се занимават с този вид търговия, потребителите все от някъде трябва да получат тези стоки и се обръщат естествено отново пак да кажа към интернет. И затова е важно да помислят всички бизнесмени и собственици на бизнес, които искат да правят бизнес, да помислят за това да дигитализират своя бизнес отново пак да кажа. И това, което дахме ние като решение в посока на тази криза и този COVID-19, тъй като сме уникално поставени на пазара, просто имаме тази възможност да сме уникално поставени на пазара, да дадем такова решение,
ние направихме кампания, наречена «Премени през трудностите, премени онлайн». И тук отправям и така апел към вас, нашите в случая слушатели и зрители, да помислите за вашия бизнес и за това как той би трябвало да може да оцелява дори във времена на криза, т.е. да диверсифицирате вашия бизнес. И тъй като повечето хора, които се занимават с бизнес, в крайна сметка се занимават с търговия под някакъв вид и род, дали на услуга, дали на физически продукт, дали на дигитален продукт, истината е, че има варианти да ги правите тия същите неща и в интернет като цяло. Та създадахме тази кампания, която кръстихме «Премени през трудностите, премени онлайн», която дадахме възможност на бизнесите да отворят свой собствен онлайн магазин безплатно. Като заедно от страна на CloudCard, пак казвам, поставени в тази възможност, която имаме ние, уникална на пазара, като едно от топ решенията за тези неща, е ние ще намерим решение за вас, заедно с вас. Като плана за действие премини през кризата, премини онлайн. И съответно ние успяхме да помогнем за текущия момент, за в рамките на месец и половина, на над 800 бизнеса и търговеца да преминат онлайн, което нито една друга платформа българска или някое веб студио може да направи или да се похвали с подобно нещо, поради проста причина, пак казвам, че ние сме уникално поставени на този пазар като топ играч. И в случая сме дали примери тук с три бизнеса от Handmade, отново пак да кажа, от малък и среден бизнес, имаме и Enterprise ниво клиенти, за които ще разкажа малко по-рано, малко по-късно, но в случая заснехме три бизнеса. Единия беше се занимава с хендмейд неща, другия се занимава с крафт бира, това е в София един бар, наречен Канал, и една художничка Мила в случая. Това са едни пилотни така видеа, които направихме с тях, заснехме им бизнесите, показахме им как да преминат онлайн, помогнахме им за тези неща и съответно те в рамките на по ден 2-3, дето се казва, от изцяло физически бизнес, никога не разсъждавал за това да бъде онлайн по някакъв начин, тези бизнеси съответно решиха, че искат да преминат онлайн и ние пък решихме да ги сложим като някакъв вид лица на нашата кампания, която, пак казвам, напълно безплатно, да даде възможност на същите тези хора да преминат в случая онлайн. Като възможностите, които ние поставихме пред различните видове собственици на бизнес, пак да кажа, бяха за стартиращи търговци, които никога не са работили в онлайн, те искат да стартират, да започнат да продават онлайн. Или за търговци, които вече имат, това е уникално, възможно най-уникалното предложение, което имаме в момента, за вече търговци, които работят, имат онлайн магазин, по някакъв начин търгуват в интернет, на тях ние дадахме възможността те да дойдат абсолютно безплатно при нас. Услуга, която по принцип струва над 6-700 лева, в момента я даваме абсолютно безплатно, за да помогнем, отново пак да кажа, на българския бизнес като цяло. И това го правим, защото в началото на тази страница, която сме направили специализирана за този COVID, ние сме написали един манифест, който е важно да се има в предвид, който се нарича разделение, но заедно. И накратко това, което мога да кажа в този манифест, е, че ние се опитваме да помогнем на малкия и среден бизнес в времена на криза. Защото истината е, че тази криза в момента, това, което прави, е сериозен проблем, създава на икономиката. Хората не го осъзнаваха, защото до момента си живяха в къщите, както се казва, и така не обръщаха сериозно внимание на това какво се случва от икономическа гледна точка, от здравна гледна точка. От здравна гледна точка ясно е, че всички се притесняваме за нас, за своите семейства, за своите роднини, по-възрастни особено, които са с хронични заболявания и така нататък. Но истината е, че икономиката беше другата жертва, освен физическите жертви, които дадахме като народ, като популация и така нататък. И един починал човек е повече, отколкото бихме искали да понесем ние. Но от гледна точка на икономиката се получиха световни сътресения на всички световни индекси, на всички борси възможни, петрола падна до възможно най-рекордници ниски стойности, които някога е падал. И съответно хората това нещо не го осъзнаха, защото бяха фокусирани върху здравето. Ние от CloudCard това, което знаехме и искахме да предадеме, че всъщност икономиката е нещо, което всъщност прави така, че вашите семейства са нахранени,
да имат всички възможности, да имате достъп до всички стоки, да може магазините са заредени с цялата тази стока, за която говориме. И това, което дадахме пак да кажа, в случая беше възможността на бизнесите да преминат в интернет и онлайн напълно безплатно, което го даваме като възможност в случая и днеска на този вебинар към вас, възможността вие да имате желанието да преминете онлайн напълно безплатно. Като цяло мога да ви кажа, че в CloudCard регистрацията става за 30 секунди с няколко клика и имате възможност и достъп до всички инструменти, които може да сетите, че имате нужда. Вие имате достъп. Имате връзки с Facebook, може да имате Facebook магазин, може да имате Instagram магазин, може да имате магазин в OLX, в eMag, в Etsy, в Glami, в Trendov, Пазарувай. Може да доставяте автоматично продукти с автоматични товарителници в Speedy, Fecont, Rapido, да плащат CPI вашите клиенти, на изплащане с Unicredit, с TBI, с BNP Paribas, да свържете с складовата система и всичко това с по няколко клика, където се казва. И в крайна сметка, защо го правим всичко това? Защото искаме да помогнем на тази икономика, пак да се върна и да кажа, че тази икономика е сериозно ударена от тази криза в момента. И ние това нещо сме го идентифицирали и сме едни от малкото хора, които наистина се стараят и да помислят и да помогнат в случая на именно на всичките тези бизнеси, на всичките тези семейства, които евентуално, потенциално биха останали без доходи под каквато и да било форма. Защото в интернет куриерите не спряха да работят, онлайн магазините не спряха да работят, обаче молове и всякакви други места бяха вече затворили врати. Но интернет няма кой да го спре в момента и това е бъдещето, както казаха и моите колеги малко по-рано. До момента платформата има ужасно огромни статистики в последните няколко години, от които оперира. Имаме огромни партньори в лицето на Google, на Telenor, на Viber и така нататък и така нататък. Даваме възможност да преминете онлайн, даваме решения за бизнеса, като ви молим да си останете вкъщи. Както виждате, аз самия също съм така home office в момента и това е нещо, което ние прокламираме. Не сме се върнали все още в офисите, тъй като самата криза не се е разминала нищо, че се охлабили в момента възможностите. Мисълта ми е следната. Помислете за това как да направите така, че да имате възможност и диверсификация на вашия бизнес, така че той да може да оперира и без вие физически да имате присъствие там. И като цяло ще завърши само с това, че на нас се не се доверили над 2000 плащащи търговеца различни, които от всякакви възможни големини и марки може да се сетите през T-Market, Primex, захарни заводи Зора, BMW, Близката ферма, Кенвело, всичко, Андриус, каквото сетите, всичко, почти всички, които имат онлайн магазини, както се казва, адекватни, модерни, на стабилна платформа SaaS, са при нас и ние даваме тази възможност на хората да си направят магазини бързо и лесно, без да се налага да преминават през някакви сериозни перипетии или проблеми. Всичко става, пак да кажа, с по няколко клика, и не е никаква хамалогия, става за няколко дена максимум, повече че става и за няколко часа, имаме и такива примери. Това е така опит, който не сте имали с така друга платформа или система, или Web Studio, което да ви разработи нещата по толкова бърз начин и толкова систематизиран, с по няколко клика и директни интеграции. Отново пак да кажа, с Facebook, с Google, реклами, с куриери, автоматични товарителници. Системата е абсолютно автоматизирана и идеята е вие да правите това, което разбирате най-добре. А именно да се занимавате и да разбирате от вашите продукти, вашите услуги, вашите клиенти, а не да се занимавате с технологични неща. Сега то SSL как да го настрои, или пък този домейн, или нещо друго. Или тук хостинга ли забравих да си платя, или това да забравих да си платя. По-голямата част от всичките тия неща са просто автоматизирани и те просто работят. Добре, имаме въпрос, само секунда. Какво предлагате за компании, които не се занимават с доставка на продукти чрез куриери, например разработки, проекти и други услуги? Това, което предлагаме, отново пак да кажа, при нас всички тези клиенти, не всички от тях предлагат физически продукти.
CloudCard оперира в над 100 държави в света, т.е. има търговци в над 100 държави по света, които от своя страна продават в над 200 държави по света, т.е. ние имаме покритие на цял свят. Не сме само българска компания, ние сме регистрирани в САЩ. В това отношение, по другите пазари най-вече, там се продават и най-вече дигитални продукти. Разбирате електронни книги, разбирате някакви видове услуги, които се предлагат, продават. Тези видове кутии, които са дори така наречени subscription boxes, нали, кутии, които на абонаментен принцип също имаме и подобни типове клиенти. Тоест, изключително сме гъвкави от гледна точка на това какво може да се продава през системата. Въпросът е по-скоро да си качите нещата, които искате да продавате, да им сложите цени, разновидности, опции, цветове, големини, размери, каквото прецените. Дали ще са физически обекти, дали няма да са физически обекти, дали ще са видеа, примерно, или видеокурсове, както споменаха по-рано колегите от Explora и съответно и малко по-рано другите колеги. Няма никакво значение. Всяко нещо, което може да бъде продадено, в повечето случаи може да бъде продадено през CloudCard. Добре, платформата е подходяща както за услуги, така и за продукти. Много благодарим за предоставената информация. Надявам се да е било полезно, в което вярвам, тъй като помага за разработването на онлайн каналите, търговските канали. Добре, продължаваме към следващата тема, която е как да оптимизираме работния процес и да промотираме с чат-ботове с лектор Иван Иванов от LeanBots. Заповядайте, здравейте! Здравейте на всички. Чуваме ли се? Да, чуваме се. Добре. Първо искам да благодаря на всички участващи в презентацията, че сте отделили от своето ценно време да сте тук и да ни слушате. Ще направя всичко възможно да съм ви максимално полезен. Сега ще си пусна презентацията. На секундичка. Така, виждате ли слайдовете? Да, виждат се. Добре, а когато сменям? Да, вижда се. Добре, казвам се Иван Иванов и съм съосновател на фирма LeanBots. Ние се занимаваме с разработка на чат-ботове. Днешната презентация мисля да ви представя няколко примера на чат-ботове на наши клиенти и ще се опитам да покажа как чат-ботовете могат да помогнат на вашия бизнес и всъщност да допринесат за вашата дигитализация. Ще започна с това какво е чат-бот. Ами когато чатим с двама човека е чат. Когато човек чати с програма и програмата отговаря, програмата се нарича чатбот. Казвам го, защото много хора имат различни виждания, възгледи за това какво е чатбот. Ние това ще го възприемем като дефиниция. И тук можете да видите на картинката пример за много простичък чатбот, който всъщност е нашия сайт и който приема посетители и отговаря на различни въпроси. Чатботовете всъщност може да си ги представяте като два вида чатбота. Едните са промоционални, другите са функционални. Ще разгледам по-нататък какви са промоционалните чатботове и какви са функционалните по-отделно. Защото различните бизнеси имат различни нужди. Някои искат да промотират, други искат да си оптимизират процесите. Промоционалните чатботове, идеята им е да популяризират вашия бранд, продукт или услуга чрез популярен канал, например Viber е такъв канал, Messenger също може да бъде и така нататък. Тук може да видите на картинката вляво, първия, това е пример за чатбот, който е на организацията за защита на дивите животни, WWF се казва. Целта на бота е да популяризира мнението, че то не е мнение, то е факт, че тигрите са застрашаваща популация. Са застрашаваща популация, съответно ние всички хора трябва да помагаме за тяхното опазване в естествената им среда. Как го направихме това нещо?
Viber предоставят услуга, при която брандират на вашия бранд, в случая на WWF правят стикери, специални стикери. Тези стикери се качват в пазара на Viber. За определен период от време те могат да са най-отгоре, където много хора ги виждат, тъй като знаете, че при чат комуникацията много често използват най-различни стикери, хората обичат да ги свалят, интересни са. И когато тези стикери бъдат свалени, в случая чат-бота, който виждате в ляво, почва да задава въпрос на потребителите и почва да и вкарва в нещо като игра. И чрез тази игра хората трупат точки, печелят и могат да спечелят различни награди, а в същото време научават колко е важно да защитават тигрите. Друг подобен бот е бота на Exit Festival. Реално цялата информация от сайта на Exit Festival сме я събрали в този бот, като целта на бота е да популяризира Exit Festival и да дава повече информация за него. Можете да, от бота може да изтеглите абсолютно цялата информация за Exit Festival, събития, билети и също може да купувате, нали, да купувате билети, музикантите, които ще бъдат на фестивала и така нататък. Като тук по същия начин популяризирането на карването в самия бот на потребителите се прави по същия начин чрез стикери. Това са тези така наречени промоционални чат-ботове. Главно ги използваме в Viber, но имаме и други канали, като Messenger, където там обаче нямаме стикери, там трябва по някакъв друг начин да се има различни варианти, но няма да се разводявам, да влезнат хората в тези чат-ботове. Освен, че си популяризирате бранда по този начин или продавате продукти, вие всъщност имате един нов канал за комуникация, тъй като всичките потребители в този чатбот можете да им пращате масови съобщения. Примерно Exit Festival може да прати съобщение, да каже: вижте сега, ние тук имаме нов участник в нашия фестивал, който е изненада и ще го обявим еди кога си, очаквайте, нали. И по този начин те все повече достигат до техните клиенти. Другите чат-ботове, те са и по-предизвикателни за направо, но пък са по, но пък може би за повечето бизнеси са по-валидни, са функционалните чат-ботове. Тях грубо ги разделям на два вида. Едните са чат-ботове, които автоматизират даден процес в вашата фирма. Другите са чат-ботове, които дават бърза информация на вашите потребители. В днешно време наистина всеки иска максимално бързо да получава информацията, никой не обича да стои, да чака, да му се отговори, да види някаква цена на продукта и така нататък. Всеки иска просто да влезе, да напише едно съобщение и да получи отговор. В случая в ляво виждате пак нашия бот, където когато потребител влезе на нашия сайт, веднага може да бота веднага му отговаря, не е нужно ние да му отговаряме. Ако вече бота не може да му отговори, тогава бота може да го препрати към нас, като ние съответно по-късно можем да му отговорим. Този тип ботове важат за абсолютно всички тип поддръжка на клиенти. Имате ли канал, чрез който потребителите се свързват при вас чрез чат, можете да всъщност да интегрирате такъв бот и да им отговаряте веднага на потребителите ви, а не да чакате човека, който сте наели, да влезне и да им отговори, или пък ако той е зает с нещо друго, не може сега да им отговори и отговаря им по-късно, но потребителя вече може да си е тръгнал. Другия тип, това са типовете, които автоматизират процеси, т.е. автоматизират част от комуникацията ви с клиентите. Ще поговорим малко повече за тях по-късно. Другия тип е бот, който помага да вземете част от информация, някаква информация от сайт или друго място и да я покажете бързо. В случая имаме интеграция с дясно, можете да видите картинката, бот, който взима цени на продукти от магазин и ги показва с цени. И в случая, ако човек е навън, вместо да влезне в магазина
през интернет браузъра, да напише адреса на магазина, после да скролва по категориите и така нататък, той просто може да каже на бота, покажи ми пижам или дай ми цени за пижам. И бота веднага му изкарва цени за пижами и потребителя може веднага да си купи. В същото време, ако бота разбира естествен език, защото имаме такива ботове, които освен чрез бутончета, може и някой като му напише нещо, чрез изкуствен интелект бота да разбере какво му се казва и съответно да му върне отговор или ако няма отговор да му каже, извинявай, аз не знам отговор на твоя въпрос, но ще препратя запитването ти към нашия сапорт. И в случая тук може потребителят да каже, искам да си купя жълта тениска. Можеш ли да ми дадеш резултати? Бота ще му изкара само резултати за жълта тениска. Този начин се спестява изключително много време на потребителя, увеличава се, нали, когато един потребител по-лесно може да търси в сайт, той по-често ще го прави, съответно се увеличава и ангажираността на потребителите по този начин. Пък с автоматизиращите чат-ботове можем да намалиме дори човешките ресурси, ако имаме 10 човека, които съпортват определена услуга. Ако успеем да автоматизираме част от комуникацията с чат-бот, можем значително да се намалим персонала или пък да намалим тяхното време, така че те да могат да се концентрират върху нещо по-смислено, а не да отговарят на повтарящи се въпроси. Тук ще поговоря малко от ваша гледна точка, от бизнеса. Какви въпроси да си зададете, за да видите дали нещо такова би ви свършило работа или не. Значи, първият въпрос, който трябва да си зададете, имам ли онлайн въпроси от клиенти, разговарям ли онлайн чрез клиенти. Ако не го правите, ако нямате онлайн канал, тогава не можем да ви помогнем, това не е за вас. Но ако имате онлайн канал, чрез който говорите чрез клиенти, тогава най-вероятно може да се оптимизира чрез чат-бот. Следващия въпрос, който трябва да се зададете, е този онлайн канал. Клиентите ми подобни ли въпроси задават или различни? Ако видите, че 50-60% от въпросите на клиентите ви към вас или комуникацията, не е нужно да са въпроси, може и да е комуникация, например, както е с онлайн магазин, да кажем, много често хората търсят определени продукти. Вие знаете за това. В случай ще говоря за въпроси, защото е по-лесно. Ако въпросите са еднакви, примерно 60-70% от въпросите са еднакви, защо да не сложите една машина, в случая чат-бот, която да отговаря на тези въпроси и вече ако потребителят иска да се свържа с оператор и не е удовлетворен от отговора, тогава машината да предаде на оператор самото съобщение. Ако въпросите са различни, но са от един и същи тип, да кажем, много често дава пример с поръчки на пица. Всеки поръчва пица, но поръчва по различен начин. Например, искам пица с пилешко и царевица, искам вегетарианска пица, така нататък. Това са различни, един и същи поръчки, но с различни нюанси. Тогава също има решение и то е в ботове с естествен език, които могат да разбират точно какво казва потребителя дума по дума и да разберат и да пратят поръчката до някъде. Тези ботове използват машинно обучение и са малко по-сложни за направа, по-скъпи, защото те трябва да бъдат обучени преди това да разбират вашите потребители и процесът на обучение не спира през целия процес на вашия бизнес, но пък са много мощни, защото понякога могат да заместят дори по-добре, дори могат да се справят по-добре от човек, защото реагират веднага, реагират точно, не правят грешки. А ако въпросите ви са подобни, тогава може би имате нужда от бот, който е тип с бутончета. Например, човека влиза в чата, пита някакъв въпрос и бота му показва няколко бутончета, като с различни варианти на бота му отговаря и му показва бутончета с различни варианти на отговори. Например, такъв клиент сме имали за сапорт, където потребителите много често влизат и казват, ами не ми работи микрофона,
и бота казва, щом не ти работи микрофон, ето тук, кажи ми сега, това свързано ли ти е това, нали, и съответно човека клика и бота му го направлява как да си оправи инсталацията. Вече ако не се оправи човека да се оправи сами инсталацията, тогава вече бота го свързва с оператор. За промоционалните чат-ботове трябва да си зададете въпроса къде се извършва моята комуникация и къде са моите клиенти. Ако клиентите са ви в Viber, Viber е изключително популярен в Източна Европа и Русия, то тогава Viber е една добра платформа, където вие може да направите чат-бот и да се опитате да се свържете с вашите клиенти там. Ако клиентите са ви някъде на запад или пък предпочитате месенджер, можете да го направите чрез месенджер, но важно е да уточните платформата. Ако имате уебсайт, то тогава е хубаво да комуникацията да не е в тези платформи, ами да е директно чрез чат в самия ви сайт. Много виждали сте сигурно в сайтовете отстрани излиза един малък уиджет, който когато пишете в него, много често отговарят хора, но понякога може да отговори и бот, след което да се включи и човек. Това е от мен, което исках да ви представя. Благодаря ви за вниманието. Имаме няколко въпроса. Само още едно нещо. Не благодарим. Всъщност, виждате ли ми презентацията, извинявам се? Сега в момента не. Аха, добре. Ами, искам да кажа, че даваме безплатна консултация за първите 20 човека, които изпратят SMS с тема консултация на нашия имейл. Ще помоля Георги да напише имейла в общия чат, че презентацията ми се изключи. Консултацията не е по никакъв начин ангажираща, просто ще опитаме да ви помогнем, да видим дали можем по някакъв начин да подобрим вашия бизнес. И благодаря за вниманието и на организаторите за организиране на това прекрасно събитие. И темата е много важна и трябва да се коментира повече. Да, и ние благодарим за презентацията. Имаме няколко въпроса. Какви са опциите за надеждност и качество на информацията за обикновения потребител и ботовете? Опциите за надеждност и качество. Значи, качеството на информацията при ботовете вие го определяте. Тоест, бота е ваш. Вие казвате каква информация бота да предоставя на вашите потребители. В случая, например, с Exit фестивала, те са сложили информацията от техния сайт. Колкото е надежна информацията на сайта, толкова е надежна информацията в бота. Ако имате предвид като естествен език, дали е надежно самата разработка на бот с естествен език, на английски език успеваемостта е много голяма, ботовете могат да разбират доста. Има известни някои ситуации, нюанси, нали, които създават проблеми, но в повечето случаи с времето се изчистват. При български език това е все още в разработка. Но дори там при по-прости изречения може да се направи. Още един въпрос. Как да си направя бот на Facebook страницата, като попадне там да ви каже здрасти и да отвори автоматично месенджера в страницата и да можете да пишете там? Ами, как да си направите? Това е вече малко технически въпрос. Можем да, ако искате, пишете ни имейл и ще ви консултираме точно как да го направите. Може да се възползвате от безплатната консултация, да, която предложихте. Добре, много благодаря за презентацията. Продължаваме с следващата тема. Онлайн инструменти за виртуални събития, тимбилдинг, активности, бизнес симулации и обучения за мотивиране на екипи с лектор Антония Парапанова от фирма Мейс. Здравейте! Здравейте, здравейте на всички! Само да проверя с стандартния въпрос в началото на всяка презентация, дали се чуваме, ако могат организаторите да потвърдят, да, и виждаме се. Чуваме се и се виждаме, да. Добре.
Прекрасно. Благодаря на всички участници, че сте тук, че останахте до сега. Доколкото видях в програмата, мисля, че съм аз и още един лектор след мен, след което следва закриването. Също ще ви споделя презентация, за да можете да видите съдържанието и това, което ще се постарая да вместя в тези 15 минути или дори малко по-малко. В момент да го споделя и отново организаторите да потвърдят, че всичко се вижда и че съм единствената в момента, в която споделя екрана, защото имаме случай на споделяне на няколко екрана. Вижда ли се добре екрана, скъпи организатори? Да, вижда се. Добре, благодаря много. Сега, в тези 15 минути ще се постарая от нашия опит да ви дам примери, да ви дам идеи. Затова в началото ще се представя, за да можете да знаете и с какво знание влизам аз в тази презентация и да си помислите какво може да попитате в чата. Имайте предвид, че 15 минути наистина не са много. Ще ви дам интересни примери, но в сферата на събития онлайн, промотиране на бизнеса ви с много ниски бюджет или безплатно. Неща, които ние направихме за нашата фирма, сега ще ви дам като примери, но помислете от тази гледна точка на дигитален маркетинг и на онлайн събития, какво може да ви бъде полезно, за да може с въпрос да бъда малко по-точна и по-добре формулираща съдържанието, което мога да ви дам. Името ми е Антония Парапанова и съм управител на Амейс корпоративни събития, които в момента като компания много силно минаваме в онлайн пространството и с събития успяваме да промотираме и нас, да промотираме и наши клиенти. Също така и на Wildest Mountain, което е дигитална маркетинг агенция, т.е. ако имате въпроси свързани с събития или с Facebook, с AdWords, с нещо от дигиталния маркетинг, което може да ви хрумне, съм на разположение да попитате. Как ще структурирам тези 15 минути? Идеята на първата точка, да кажа нещо за нас, е само това. Да знаете на каква база стъпват моите примери и с какво мога да съм ви полезна, за да зададете точните въпроси. След това ще ви дам няколко идеи от нашата практика за неща, които ние направихме за нашите служители, когато настъпиха промените, кризата COVID-19 и какво от това, което направихме за нашите подслужители, беше приложимо да го направим и за клиенти, потенциални, бъдещи или актуални, така че за да ги задържим или да им напомним още веднъж за себе си, за да дойдат отново при нас. Ще ви дам няколко примери за офлайн неща, които направихме и имаха много хубав успех и бяха без никакъв бюджет, както и неща, които правим онлайн и ще ви спомена няколко платформи, може би тя ги знаете, които са също безплатни за ползване. Сега ние като фирма е ясно, че сме разработили инструменти, в които ако нещо ви трябва, ще го направим вместо вас, но в крайна сметка идеята на едно такова събитие е да вземете за себе си максимума, тръгвайки си от събитието още утре да може да направите нещо сами, пък ако някъде не достига знание или умение, винаги може да потърсите някой партньор. След като ви дам някои от тези идеи, ще поговорим и за онлайн мотивацията, защото в крайна сметка, особено в нашата сфера, работим с хора. И ние като фирма и нашите клиенти, някои от тях в началото на кризата преминаха изцяло онлайн и се сблъскаха с хоум офис, с затваряне на бизнес, с срещи онлайн, с комуникация с клиенти онлайн. Някои така или иначе имаха хоум офис преди това, но трябваше да го вдигнат на друго ниво. Трети пък имат служители, да кажем, в различни страни или в различни градове и също трябва да използват онлайн инструменти, така че да бъдат над конкуренцията или да се изравнят с нея или да се покажат пред своите клиенти по по-добър начин. Така че частта за нас я минахме. Мислете в посока събития и какво може да ви е полезно за да се рекламирате чрез събитие и дигитални услуги като дизайн, Facebook, AdWords, сайтове и така нататък. Това е за въпросите, които да зададете. Тук само този слайд съм го оставила, който е с някои фирми, с които работим и в момента. Не толкова за хвалба, колкото мога да ви дам контакти на някои от тях да попитате за неща, които правят и те в сферата на онлайн
събитията след презентацията. Сега, от нашата практика, някои примери. Започвам първо с офлайн няколко примера за неща, които и направихме за нашите служители, за да повдигнем духа, за да могат те да продължат да се усещат като част от компанията. Защото го има и момента, в който оставаш вкъщи, не се виждаш физически с хората, не си на работа известно време и се губи малко лоялността, връзката с фирмата, мотивацията, как измерваме, че тези хора наистина са продуктивни за нас, а не да кажем 2 часа работят за нас, през другото време перат и чистят вкъщи, но също така и как да държим креативността им на ниво и те самите да измислят връзка с нашите клиенти. Един пример, който направихме, го приложихме и за клиенти. Беше Survival Kit. Това още е приложимо, въпреки че наистина разхлабват мерките в момента, но това, което в началото за всичките ни служители подготвихме и след това го направихме за топ клиентите ни, в един плик за А4 събрахме няколко пакетчета чай с джинджифил, тък му бяха казали, че е бил най-полезен, нещо сладко, нещо солено, химикалка, тефтерче, послание ръчно написано от управителя на фирмата, в случая мен, което се изпрати по куриер до всичките служители. В началото да тестваме концепцията. Имаше много радост, имаше усещане, че фирмата не те е забравила, сеща се за теб, физически контакт до нещо. Колегите снимаха получаването на пакетите, изпратиха ни като снимки, казаха няма проблем, използвайте го във Фейсбук, публикувахме го във Фейсбук, промотирахме го и стана една такава вълна от положителна енергия. След което направихме същото за топ клиентите ни, за които имахме адреса. Изпратихме същия този Survival Kit. Друга идея, която направихме, беше за колективен обяд. Повечето ви служители, вероятно, особено тези, които са приятели, излизат на обяд заедно по едно и също време. И не знам дали ви се е случвало да проверявате, но има възможност да поръчате храна, която бъде доставена в точен час. А също го направихме и за служители, направихме го и за топ клиентите ни, на които имахме адресите и знаехме, че са си в офиса, нямаме личните адреси на повечето си клиенти, но просто обявихме събитие, което хората да заявят желание да участват, което да бъде обяд в точно определен час по видеовръзка, в случая виждате, че това е Zoom. И поръчахме по една пица в един безпет да им бъде доставена на този адрес. Също ефектът беше прекрасен, разхода беше 9 лева, да кажем, за пицата. Също имаше много снимки, много положителна енергия, която се генерира, промоция за нас след това във Фейсбук. Вижте какво правиме за вас. Но и хората се сетиха за нас, какво правим, че сме там. И един ден, ако им дойде отново на главата нуждата за събитие или за някаква маркетинг услуга, ще се сетят. Въпросът е да създадете емоция, позитивна енергия, да, да се сещат за вас по хубав начин и когато дойде нуждата или вие им я, било то през реклама или през новия ви онлайн магазин, им напомните за себе си, вече тази връзка да я има. Нещо друго, което направихме, не беше съвсем приложимо за клиентите, но успяхме да го извъртим, тъй като имахме по график някои служители, отиващи до офиса, взимайки да взимат пощата, тъй като получаваме чисто като дейност физически поща. Снимахме на всичките колеги бюрата и вместо една сутрин дебрифа, който е с задачите за деня, им изпратихме снимка на тяхното си бюро с послание как липсват на съответния офис, липсват на своето бюро и на своите колеги. Това го извъртяхме по интересен начин, като имахме няколко, съвсем наскоро го направихме вече, като отхлабиха малко мерките, защото преди това не беше редно и да го искаме от колегите, но имаше колегите от маркетинга, които на топ клиентите ни снимаха офис сградите отвън и го изпратихме личен имейл от тях. Здравей, на Иван Георгиев. Днес минахме покрай вашия офис, изглежда все толкова добре и толкова успешен. Надявам се, че скоро ще се върнете там и ще се чуем в случай, че имате нужда от ето и тези наши услуги. Последното, което организирахме за нашите екипи, но също и за клиенти и в следващите слайдове ще ви дам идеи как може да си го направите сами, беше разчупване на рутината и тимбилдинг активност онлайн. Ясно е, че ние като компания правим офлайн тимбилдинги, семинари, много правихме. След това минахме онлайн, има и платени такива. Но какво може да направите вие,
за вашия екип или отново за топ клиентите, на които поне имате имейл, или чрез събития във Facebook, за да генерирате нови клиенти, на които пък нямате имейл и нямате информация за тях. Разчупването на рутината е да изберете платформа, с която да се чуете. В нашия случай използваме Zoom, например, която също може да бъде безплатна до 40 минути или е доста ефтина там, ако я изберете по-неограничена. Google Meet, през което се чуваме сега. Skype може да се използва, каквото и да било, за да съберете своите служители или топ клиентите си за един половин час или един час и да ги ангажирате с игра, която да им разнообрази деня, отново да ги остави с положителни емоции към вас, към това, което правите, за да стъпите на тази емоция, когато другите реклами, които използвате, стигнат до тях и те се сетят вече с вас по един друг различен начин. Какви са тези игри, които може да организирате? Един такъв пример е опознай екипа, за да го обикнеш. Какво може да направите тук, ако го направите нали, сами и безплатно? Може да проучите, ако не ги ползвате много, от вас вероятно ги ползвате, защото бизнесът ги ползва много, но безплатните услуги на G Suite, на Google Suite. Тъй като там може да използвате Google Forms, например, да създадете една анкета, интересна, разнообразна, бърза за достъп през телефона на колегите ви или клиентите ви, през компютър, няма значение, и хората да попълнят тази анкета и попълвайки я да споделят нещо със себе си за процеса на работа, може дори за трудностите, които срещат, в зависимост от това около какво искате да завъртите събитие. След което вие преглеждате данните, които сте получили, и може да напишете един кратък сценарий, обединявайки всичко, което хората са споделили. След което се влиза в този чат и се правят стъпки на игра. В случая, в който ние организираме играта, например, задаваме въпрос, знаете ли кой ваш колега има това и това хоби? Съответно започва гласуване, дискусия, интеракция между хората, при която те разбират повече неща за себе си, разбират и верния отговор след това, и им оставя една приятна емоция, освен че са опознали колегите. Друг вариант, който може да направите е фотолов у дома. Отново и за колеги, и за клиенти. Ако успеете да ги ангажирате, било то през Facebook събития или през имейли, които така или иначе имате на тях, измисляте няколко задачи. В нашия случай ние изпращаме едни линкове, в които участниците споделят снимките. Снимките се групират със специален софтуер по теми, изпращат се обратно на участниците за преглед и участниците в реално време гласуват коя снимка им харесва най-много и трябва да спечели изпратен подарък по куриер. Но също може да си го направите сами, като измислите какви неща хората да потърсят от дома и да снимат и да ви изпратят може и по имейл. След което да групирате снимките, да им ги върнете по имейл и може да си запишете, ако не го знаете, сайта на Direct Poll. Ще ви го напиша след това в чата или ще погледна в презентацията дали го има. Но Direct Poll е отново безплатен онлайн софтуер, в който може да напишете няколко въпроса. Тези въпроси им излизат на хората на телефоните или на компютъра, където са решили в този момент да бъдат и да участват. И можете чрез споделен екран, да кажем, ако играта я правите през Zoom с вашите колеги, да им покажете в реално време графиките как се сменят спрямо гласуването на хората. И в реално време те влияят на резултата и избират един колега, на който снимката му е най-готина и заслужава да спечели голямата награда от шефа. Друго, което може да направите тук, по-накратко ще кажа, понеже това е една от игрите, които ние правим, но там вече просто не е безплатен софтуера, но можете да измислите освен неща, които хората да снимат, въпроси, на които да отговорят. Има много хубави отново в Google Suite платформи, в които можете да имате споделени Excel файлове, споделени Word файлове, споделени PowerPoint файлове и 10 човека едновременно да са в един и същи файл онлайн и заедно да работят върху една презентация. Това ние го използваме много в бизнес симулациите, например. Бизнес симулацията, знаете, е микс между игра и тимбилдинг, защото хората все пак се забавляват и играят, така или иначе, но също учат и тестват умения, например, комуникационни умения, презентационни умения, да водят преговори, да работят добре в екип,
да не забравят някой, който стои тихичък отстрани и се надява хората да не го забележат, ами да го включат в разговора. И тези миксове при бизнес симулациите ние поне използваме също подобни платформи. Сега, ние когато ги правим, си имаме собствени разработени, но ви казвам тези, които още утре може да използвате вие безплатно. В една такава бизнес симулация задавате темата. Например, днес екип трябва да мислим какво да направим от утре като нова услуга или отстъпка, или игра във Facebook, така че да се опитаме да намерим още бизнес. Трябва ни още бизнес, трябва да оцелеем в тази дигитална нова среда или поне да оцелеем докато всичко се възобнови малко или много до старите му нива и стария му вид. Дайте сега да помислим за идеи. И отваряте им една такава PowerPoint презентация, споделена онлайн през начислите пакета, и те заедно с вас започват да мислят, да пишат мислите си, някой го прочита, казва коментар, слагат снимка и като цяло работят онлайн едновременно в един споделен файл, което има много сила като ефект. Чисто за да си представите малко по-добре как става, съм сложила един пример за подобна симулация, която съвсем наскоро направихме с нашите клиенти от Total, с техния менеджерски екип, не само в България, беше международно, тъй като ние работим доста международно. И при тях бизнес симулацията се разви на няколко етапа. Тоест, имаха въпросници, на които отговаряха индивидуално свързани с компанията, т.е. да се види колко знаят за компанията, да разберат нещо ново за компанията, може през тези Google Forms да направите това, въпроси за компанията. Google Forms веднага ви генерира кой и какви точки има и веднага може да видите кой знае най-много за компанията и само той да получи пица на следващия ден. Отделно от това, споделен PowerPoint, който трябваше да направят заедно с една идея, която избрали, която от следващия ден компанията може да повиши безопасността си. Беше в случая, защото го направихме по време на Световния ден на безопасността. Не, това беше темата на събитието. И отделно от това други дискусии, водени от модератор, спокойно някой от вас може да модератор, 10 човека в паралелни чатове на различните отбори, тема, по която да стигнат до решение и след това да го представят пред своите колеги. Сега, за да мога да финализирам, може би, тази част, тъй като старая се да вляза, разбира се, и във времето и да остана време за въпроси, сега пък моля да помислите за такива. Сега, в момента, нещо, което да имаме предвид е, че, разбира се, всички се надяваме скоро да приключи тази ситуация и да се върнем към стария начин на работа. По един или друг начин, стария начин на работа, извинявам се, повторението, вероятно няма да бъде никога същия и с лошите, и с хубавите си неща. Хубавото поне, което ние си обсъждаме в екипите, в нашата компания, е, че тази криза беше един много експресен учител на всичките аудитории около нас. Било то клиент, служителите ни, партньорите ни, за това да работят онлайн. Аз лично преподавам в един от най-големите руски университети за комуникационни умения и се разработваше план, който в рамките на 5 години да успее постепенно да дигитализира обучението в някои сфери, така че да се научат и лекторите как да боравят и учениците, въпреки че учениците беше по-лесно, те са малко по-технологично напреднали, но професорите и цялата система как да се случи. Дойде кризата и за 2 седмици цялото образование беше онлайн. И учителите се научиха, и родителите, като става дума за децата, да и по-малките, и ние се научихме. И излизайки от кризата, ще имаме един свят, в който всички малко или много са вече научени. И колкото повече успеете вие сега да влезете онлайн, с онлайн магазин, или с по-силно присъствие във Facebook, в AdWords, няколко сайта нови да си наредите, да ги промотирате. Каквото ви хрумне да навлезете онлайн по някакъв начин, вашите клиенти, партньори, доставчици и всички около вас вече ще са научени. Няма да има нужда да ги учите. Така че възползвайте се от това. Като край на презентацията, тъй като и на нас не се искаше да оставим и нещо като подарък, оставям ви 2 неща. Едното е, ще ви изпратят организаторите ваучер, с който ако един ден стигнете до това да правите
онлайн тимбилдинг или онлайн бизнес симулация или онлайн обучение, може да разгледате на сайта, в презентацията ги има контактите, нещата и да използвате 30% отстъпка. Но също така в презентацията ви оставям и мои лични контакти, в смисъл служебно лични. Използвайте ги така по-в ограничен кръг. След презентацията, тъй като ние организираме от време на време безплатни събития, които да дават стойност, много въпроси възникват, хората понякога не ги питат в чата или след това, като прегледат презентацията, им хрумне още нещо. Можете да ни пишете лично, само ще ви помоля да кажем, ако е въпрос, да е въпрос, който може да се отговори с един параграф. Тъй като ако пишете 10-20 човека, нали, вече няма да мога да изпълня обещанието си и да ви отговоря. Можете да ми пишете лично, ако е нещо в сферата на онлайн обучения, на Facebook, на AdWords кампании, на безплатни софтуери, с които може да направите нещо хубаво за служители, за колеги, за клиенти. Защото при мен, още от началото на фирмата, давам ми слайда, който е с контакти на двете фирми, Amaze Corporate Events и Wild East Mountain. От началото на фирмата преди 7 години, всъщност са 8, но колегите ми се шегуват да не броим 2020, въпреки че аз я броя. Още от самото начало съм видяла, че ако има комуникация между нас, ако ние успеем да ви дадем нещо ценно, а в момент, в който имате въпроси, можем да отговорим, един ден, ако ви потрябва събитие или някой ви попита за дигитални маркетинг услуги, ще се ще ни препоръчате, по този начин трябва да стават нещата. Така че спирам за сега поделянето. Надявам се, че примерите, които ви дадох и за игри, и за... Момент, само да се отвърна и аз обратно към чата. И за игри, и за подаръци, които физически може да изпратите на хората, са били лесни. Ще очаквам организаторите да кажат дали е имало въпроси сега в момента, тъй като когато презентирам това не мога да го видя. И в презентацията, която ще получите, заедно с ваучера за отстъпка, пак казвам, ще ги има и моя контакт. Така че пишете, ако с нещо мога да помогна в рамките на един параграф, ще се радвам. Благодаря ви много. И ние много благодарим за полезната и интересна презентация. Въпросите бяха свързани с вашата фирма и данните за контакт, които вие споделихте, а и ние ще изпратим след края на събитието. Много благодарим още веднъж. Беше много полезно за нашите участници. Продължаваме с следващата тема. Ще разберете повече за възможностите за на виртуалната централа с CoFlow с лектор Димо Памуков от Price International. Заповядайте. Чуваме ли се? Да, чуваме се. Заповядайте. Здравейте. Здравейте! Благодаря на организаторите от Българска търговска палата, че ни поканиха на това събитие. Ние участваме в много събития, които се представят клауд услуги, които са базирани най-вече в така наречения наречените клауд решения. Ние разработваме софтуера от близо над 18 години. Компанията си е българска. Развиваме доста други възможности, които можем да направим, с които можем да направим интеграции с различни системи. Наши клиенти са от големия бизнес, от малкия бизнес. Имаме различни клиенти за различни, нали, всеки клиент има различни нужди. Това, което исках да спомена също, че можем да представяме също така услуги като чатбот, услуги като кол тракинг, виртуална централа и кол-център. Аз много се чуя какво да ви представя като реално като презентация.
Подготвил съм една презентация, в която ще ви представя част от възможности на услугите. Реших това да бъде нещо практично. Вие може да видите, освен презентацията, ще ви представя и част от системата в рамките на тези 15 минути. Като идеята ми е да ви разкажа за различни решения, които сме внедрили при наши клиенти. Дори имаме примери по време на така наречената криза с COVID-19. Някои от компаниите предприеха преобразуване на своя бизнес, за да могат да работят онлайн. И благодарение на нашия софтуер можем да осигурим тези възможности, самите служители да работят вкъщи, тъй като е клауд базиран и благодарение само на един линк и парола, клиента може да се логва всякъде, за да работят както неговите служители, така и самата компания. Само секунда да споделя презентацията. Само да попитам, вижда ли се презентацията? Да, вижда се. Окей. Сега на по-голям екран вижда ли се всичко? Да. Да, окей. Благодаря ви. Това са услугите, с които се занимаваме и развиваме от дълги години. Компанията има както български клиенти, така и международни клиенти. Като едни от най-често срещаните, в смисъл, една от най-продаваните услуги е Cloud PBX. Имаме близо над 200 клиента в България и около 20 извън България, които ползват услугите. Какво представлява самата виртуална централа? Тя е подходяща за малки и средния бизнес от 1 до 10 000 служители. Не изисква допълнителни инвестиции, минимизира се употребата на хардуер, може да се работи без IP телефони, може да се направи CRM интеграция. Също така има различни възможности за статистики, IVR, запис на обаждания. Това, което можем да направим за бизнеса е реално офисите, които са свикнали да работят служителите, можем директно да направим така, че да работят вкъщи, благодарение само на клиента, който е ползвал примерно IP телефон и е свикнал да работи само с IP апарат в офиса. Ние можем да му предоставим линк с достъп и самия служител да работи от вкъщи. Като съответно работодателя ще може да вижда абсолютно всичко, колко обаждане е провел служител, колко статистики, дали е върнал обаждане на всички потребители, запис на обажданията. Може да последи да направи пълен мониторинг на самия служител, от колко време се е логнал, колко време работи. Можем да направим различни конфигурации, като пренасочване на обаждания към GSM-и, към телефони извън България, ако е необходимо. Сега ще ви покажа самия софтуер като екран. Само секунда. Така. Само да попитам, виждате ли екрана? Вижда се, да. Да, окей. Това е пример за. Това е един от най-използваните софтуери от всички, които развиваме, така наречената виртуална клауд-базирана централа. Това е таблото, началното табло, в което можем да виждаме съответно входящи, изходящи разговори, вътрешни разговори.
така наречените необработени, пропуснати повиквания. Може да се задават различни филтри, с които да съответно да се проследяват изработените дни на даден служител. Ето, примерно, задавам последните 30 дни, може да се види колко обаждания има общо като входящи и изходящи, колко са необработените. Най-често компаниите проследяват необработените пропуснати обаждания, тъй като реално самите необработени пропуснати обаждания, това може да е загуба на нови продажби от страна на клиента, и ако не са обработени на време, т.е. не са върнати като обаждания, съответно това клиента няма да чака, а ще се обади на друга компания. Тук може да се задават различни статистики, като ето тук може да се виждат всички типови обаждания, входящи обаждания. Тук ще задам по-голям период, за да видите колко е юзер-френдли самия софтуер. Тоест, тук можем да видим кой номер съответно е звънял на централата. Това е пропуснато обаждане. Кой потребител, т.е. служител е дигнал или обработва обаждането. Колко продължително е това обаждане. Като има такава функция за callback, която може директно да се върне обаждането, без да е необходимо да се набира отново номера. Също така може да се прослуша самото обаждане, като аз съответно, нали, избирам само натискам play и директно мога да чуя записа на самото обаждане. Тук може да проследя детайли по обаждането, как е, кога е влязло обаждането, като час, като време, колко време се е провело самото обаждане. Също така тази информация мога да екстрактна в Excel и да изпратя на менеджмента на компанията за различни репорти, които са необходими на управлението на компанията. Като тук мога да проследявам както входящи, така и изходящи вътрешни разговори. Ще мина набързо по менютата, за да не губя време. Това са вътрешните номера на централата, т.е. всички потребители от компанията, които ползват самата централа. Това са устройства, които ползват. Тук можем да видим самите устройства, дали са уеб-базирани или работят през IP телефон. Ще ви разкажа няколко примера, които имахме по време на COVID-19. Примерно, Националната пациентска организация заедно с Viva.com им предоставихме безплатен софтуер, безплатна телефония по време на цялата криза. Те са много благодарни на това, стартирахме го доста бързо. Дори след самото използване на централата, след този безплатен период, ще преминат към постоянно ползване, тъй като услугата е юзер-френдли. Направихме на, примерно, Крес България, това е хипермаркет в Пазарджик и Пловдив. Имат няколко хипермаркета, свикнали са клиентите да ходят при тях на място. Благодарение на нашия софтуер, те вече могат да организират различни онлайн кампании, да преминат по-усилено в онлайн пространството, да изпълняват онлайн поръчки, а не да чакат до момента, тъй като заради COVID-19 клиентите при тях са намалели в самия магазин и решават да минат в онлайн пространството. Благодарение на нашия софтуер успешно успяха да изпълнят нови поръчки, увеличиха им се продажбите по време на кризата, тъй като вече могат да изпълняват доста повече поръчки онлайн. Имахме интересен случай с по-малък клиент, примерно пекарни за доставки на хляб. Това е клиент във Варна с верига от 10
пекарни, където можеше да той се преобразува бизнеса, поръчките реално да отиват в самите пекарни и чрез запис директно, без да участват служители, директно с централата изпраща запис на поръчката на имейл на съответната, на съответната пекарна, тя подготвя поръчката и на следващия ден разнасят съответната поръчка. Мога да разкажа за различни наши клиенти. Това, което ще ви покажа в края на презентацията, част от компаниите, които ползват нашата услуга в различен сектор на бизнеса са. Имаме както онлайн магазини, така големи компании като Kaufland, Unilever България, Renault. Всяка една компания го ползва по индивидуален начин, тъй като, примерно, при Kaufland те го ползват вътрешно, само за вътрешна комуникация и с дистрибуторите, които работят с Kaufland. При VMAX те са верига магазини, при тях те го ползват най-вече в магазините и да проследяват качеството на обслужване на клиентите, дали клиентите се обслужват добре, могат да чрез централата да проверят и колко поръчки влизат като обаждания през телефоните и съответно да подобрят процеса. Също така мултиспорт, като вие всички ги познавате, те ползват основно нашата централа, за да могат нали, съответно да развиват клиентската си мрежа. Големи като авточасти, мога да кажа почти целият бизнес на авточасти, Интеркарс, Техко, Аутоплюс, всички, които предлагат авточасти, разчитат на нашия бизнес. Живко е международна френска компания, при тях ползват близо над 20 международни номера и обслужват над 20 държави, благодарение на нашата централа и софтуера, който им предоставяме. Спорт Депо, на тях им помогнахме в развитието на нови пазари, като Румъния, като Гърция. Благодарение на нашата централа, те могат да поемат поръчки от Румъния, от Гърция. Предоставихме им международни номера нали, за Румъния и за Гърция. И по този начин увеличиха бизнеса си точно по време на криза. Реално по време на COVID-19 те бяха навлезли вече силно в румънския и гръцкия пазар и им се увеличи доста работата, само им трябва повече служители, нали, което нали, в един момент ще увеличат служителите, тъй като наистина по време на кризата при тях работата доста се увеличи. VIP Security е доста интересен проект. Там направихме първо самата компания проучва нас като провайдър близо 6 месеца. Дали нашата система е стабилна, тестваха всички наши функционалности. И благодарение на това 33 офиса в страната и не само и кол-център на VIP Security ползва нашия софтуер. Различни медицински центрове, мога да покажа Ardes компютри. Независимо в какъв сектор е бизнеса, ние можем да помогнем в комуникацията. Ние като благодарение, значи това, което можем да предоставим на всички участници в този вебинар, можем да предоставим тестови период, в който да тестват услугата от 2 седмици до 1 месец, като за всеки можем да предоставим съответното демо, за да видят колко е лесно да работят с самата централа. Друго интересно, което мога да кажа, също и завод за производство на авточасти направихме по време на кризата, приключихме като кейс. И много други, ето, тук мога да покажа в онлайн бизнеса, различни онлайн магазини, заведения. Доста компании ползват услугата.
Можете да пишете в чата, ако имате въпроси, и също така след това ще оставим наши координати, за да, ако имате интерес, да направим вече индивидуално представяне. Това е от мен. Мисля, че влязах в времето, което имаме. Да, чудесно. Много благодарим за презентацията и възможността. Малко избързах. Исках доста други неща да покажа и да разкажа, но времето е ограничено. Така е, доста неща са, но времето е ограничено. Все пак може да предоставим презентациите след това на нашите участници. Съвсем накратко, до момента нямаме въпроси, но ще предоставим, както казах вече, презентациите. Разбира се, ако нямате нищо против. Преди да завършим, искам съвсем накратко да ви представя една услуга, няма да отнема много време, но мисля, че тя ще бъде интересна, защото предоставяме безплатни ваучери. Само секунда да споделя презентацията. Ако може само някой да даде обратна връзка, дали се вижда. Вижда се. Чудесно. Става въпрос за услугата оценка на иновационния капацитет, която е със съответствие с европейските стандарти за управление на иновациите и се извършва с инструмента Improve, който е най-голямата база данни за бенчмаркинг на иновационния менеджмент. Оценката протича, като се преминава през серия от въпроси, които анализират всички процеси, свързани с иновационния менеджмент, в резултат на което се получава един много подробен доклад, който може да ви покаже къде се намирате вие спрямо вашите конкуренти или спрямо средното ниво в сектора. А след това може да получите и конкретни съвети и препоръки как да подобрите вашите управленски процеси във фирмата. Това са самия въпросник преминава през следните измерения. Изследват се иновационната стратегия, иновационната култура и организация, жизненият цикъл на иновациите, движещите или основополагащи фактори и иновационните резултати, които представляват финансовото измерение на внедрените иновации. Както ви казах, генерира се един много подробен доклад над 100 страници, който ви показва къде се намирате вие, къде е средното ниво на представяне на фирмите от вашия сектор и къде се намират така наречените шампиони по растеж, които представляват 10% от фирмите с най-добро представяне в съответния сектор. Получавате сертификат. От другите ползи, които са за вас, е, че ще може да видите къде са вашите слабости и да ги подобрите. Ще може да повишите репутацията си като иновативна фирма. Ще може да използвате и документите при кандидатстване по различни европейски програми за развитие на иновационни проекти, които също така биха могли да бъдат полезни във вашата практика и дейност. Освен за кого е подходяща оценката, за фирми с иновационна дейност и другите основни изисквания са да имате служители от 10 до 1000 души и минимум 3 годишна история. Както вече ви казах, предоставяме 5 ваучера, така че може да се свържете с нас, тези, които заявят и се интересуват ще могат, и отговарят съответно на условията, ще може да се възползват напълно безплатно. Аз искам да благодаря още веднъж за днешното участие на всички вас. Благодаря и на нашите лектори. Мисля, че беше доста интересно и полезно за всички. Доста възможности представиха всички от тях. Explora, така наречената bundle промоция с 20% отстъпка, CloudCard с възможност за стартиране на безплатно стартиране на онлайн магазин, LeanBots, които предоставят безплатна консултация, Amaze, които също предоставят безплатен ваучер с 30% отстъпка за онлайн тимбилдинг, онлайн бизнес симулации и онлайн обучения, и Price International, които също предоставиха възможност за виртуалната централа за пробен период и демо-версия. Само ако мога, извинявайте, да добавя нещо в това категория, че ние останахме единствените, които не сме дали нещо безплатно. Ние не даваме безплатно, но пък HubSpot дава CRM-а си, той е напълно безплатен
до 1 милион контакта може да го използвате за много неща, така че ви така, наканя ви да го направите, да тествате, да видите, наистина е страхотна системата и е напълно безплатна, както там, така че нали, това също е нещо полезно в този случай. Разбира се, много благодарим за полезното включване. Надявам се да е било интересно и полезно за всички вас. Благодаря ви още веднъж за днешното участие. Бъдете здрави! И ние благодарим на организаторите. На всички здраве и успех! Благодарим и от Limacon. Чао, чао, всичко най-хубаво! Благодаря и от Press International. И се надявам по-често да имаме такива уебинари. Благодаря за перфектната организация от страна на Българска промишлена палата. Много благодарим. Пожелавам хубав ден и лека работа на всички. До скоро. Приятен ден и от нас. До скоро. Лека и спорна работа. Успешен ден на всички. Благодаря.